Здравейте, казвам се Елена Христова, от Оряхово, България съм. За iStar научих от мой много близък приятел, който също беше с такъв проблем. Горещо ми го препоръча и аз много бързо се навих да дойда. Благодаря на клиниката за чудесното внимание, за отношението към всеки един от пациентите. Просто професионализъм много голям. Благодаря.